ESG или екология и социално-корпоративна отговорност. На тази тема ще си говорим с Мартин. Идеята е всъщност как може ESG стандартът да стане по-достъпен и всяка компания да може да го внедри веднага, защото в момента е като някаква сложна, недостъпна наука, която се крие в европейските документи и никой не я разбира. Големите международни български компании са задължени по Европейската комисия да имат директор на социална корпоративна отговорност. Обучаването на такива специалисти е по цяла година в университетите. Това е изключително сложен подход, с който работят големите компании в Европа. Нашата идея на Академия Тоскана, на TULSI Академия Тоскана е да направим достъпно тези знания, тези умения, тези проекти, които ги правят големите компании, да станат достъпно до цялото общество. Много е сложно. Никой не знае в обществото какво е това социално-корпоративна отговорност. Никой не знае как да го предложи. А това е изключително ценно. Това не е просто задължение на Европейската комисия. Това е предимство. Това е изключително, уникално предимство на всяка една фирма, с която конкуренцията не може да те прекопира. Защо? Защото конкуренцията обикновено е егоистична. Тя мисли за себе си, тя не мисли за хората, които работят, тя не мисли за доставчика си. Примерно, тези тъпи стоки от Китай, как се казва, като пристигаха? Да ги рекламират всички инфлуенсъри измислени. Темо не може да има социално-корпоративна отговорност. И тя не може да прекопира, защото тя експлоатира работници, защото тя замърсява природата, защото тя копира дизайните, кради дизайни и прави неща. И защо казвам, че социалната корпоративна отговорност е много важно? Социалната корпоративна отговорност е нещо, с което ти допринасяш за обществото, в което живееш, в което продаваш, ти да правиш обществото по-добро. Да, хубаво е да отидеш да си отканеш нещо от чужбина, да вземеш нещо ефтино. Ама да, това нещо, ако го има в България и то се произвежда в България, купи го от България, подкрепи българския бизнес. Ако го няма в България, купи от европейски бизнес, купи го от Италия, купи го от други. Да, със сигурност много намери с 10, 20, 30, 100% по-ефтино някъде, но то ще бъде некачествено, ще бъде прикопирано, ще бъде унищожено, ще бъде експлоатирано. Окей, няма проблеми, купи си диаманти, ама всички диаманти са почти в експлоатация на децата. Някъде деца копаят в някакви африкански държави. Затова социалната корпоративна отговорност трябва да стане достъпна до всяка една компания и да я приложим по начин, по който хората да могат да разберат, че това е предимство. И да дадем, и другото нещо, което искаме да направим, е да направим големите компании да можеш да знаеш какво правят за обществото и защо да купуваш от тях. Примерът винаги, който даваме е за веригите от хранителни вериги, които продават. Нека кажем веригите. Фантастико. Следващи други. Lidl, Била, Kaufland, Метро. И други, които толкова години продават храните, които ние трябва да изберем и дават винаги огромен избор, огромни складове на личности, които подкрепят българския, първото ти дават огромна складова на личност, които ти да можеш да избираш. Те имат много остатъци, много дефекти, много рискови. Да, те ги поемат, но ти имаш огромното изобилие, за да можеш да прецениш дали от тук, дали от тази фабрика, дали от тази, дали от чужбина, дали от българска фабрика да купиш. Те не ти налагат някакъв избор, това ще едеш, нямаш, дават ти избор да направиш. След това ти дават пресни неща, следят всичко да бъде качествено, да имаш всичко от цял свят, да имаш по най-добрия начин представено. Но другото нещо, което правят, те подкрепят българския бизнес. Много от стоките са български производство. Много от стоките те подкрепят села, градове, с тези производства, които са там, дали зеленчуци, дали плодове, дали храни, месо и всякакви други хора. Има толкова много български стоки, които са направени в България. Да, има и западни. Защото българските са мързеливи, защото български не са предприемчиви, защото цената им е висока, защото няма как да подкрепя, защото е българско, защото човек е си купил последен модел автомобил, последен модел вила, а технологията му е на ента степен. Нормално е. Нормално са така нещата. Дали никой не би взимал да носи стока от не знам къде си са тези транспортни нещата, ако имаш местно производство, което е качествено. Как да го постигнеш? Вземи технология. Няма как там той да би с технология. Даже и заплати на само по-ниски, ти можеш да направиш по-добра организация и по-добра технология. И си много наблизко до доставчика. Защо? Защото ако ти си наблизко до доставчика, ти всеки ден можеш да доставиш и склада, когато той няма склад, ти можеш да продаваш по-евтино и няма да има наценка. Ако той трябва да купи един контейнер, не може да би.
Не може да би никой от чужбина, ако правилно организираш това. Затова знанията, които искаме да дадем, е да помогнем на българския бизнес да успее и да работи заедно с големите магазини. Нека да се върнем на социалната корпоративна отговорност, която правят фирмите, големите фирми в България. Разкажи за някои проекти, които правят те. Kaufland, примерно, много често подкрепят инициативи за помагане на младежи да се реализират успешно в живота. Подкрепят различни типове обучителни програми, менторски програми, курсове. Добре, най-добрият начин е да не разказваме така на Исус, а да поканим тези компании, те да разкажат точно нещата така, по най-добрия начин, да покажем, че подхода на български измислени медии, измислени провокатори, които създават дай да направим стачка, дай банкротираме фирмата. Ти банкротираш себе си, човек. Ти банкротираш фирмите, които 30 години нахранят. Тези хора правят толкова социални проекти. Може да избориш поне 1, 2, 3. Аз не мога. Не мога. Защо? Защото ви ги заливате с помия и да се махнат и зеници, да се махнат кой? Какви зеници, какви неща, какви са тези неща, които ги правите? Кой свят живеете? Кой свят живеете? Нормално светът е този, който организира по най-добрия начин производството, то остава. Тук не става дума за закони, за неща. Направи си ти магазин по-голям и по-добър и те са махнат, защото продаваш по-добре. Какви са тези измислени политически, те не са и политици, те са измислени политици, измислени хора за стратегии, които казват да ги махнат, те извадиха печалбата в чужбина, не плащат данъци. Плащат данъци, дали ще плащат тук или своята държава, те някъде трябва да платят данъка, те избират къде да платят данъка и го правят правилен начин. Но идеята е да видим защо да избереш тази компания, а не тази, защото красавиците са 20 стотинки по-евтини. А не е ли по-добре, че той прави в квартала ти дадени неща, помага на твоя квартал, децата да имат детски градини, помага на училището, помага на хората в неравностойно положение. Примерно в Kaufland имаше една инициатива, която едно момче с инвалидна количка работи на касата. Някой знае ли кое е момчето? Знае ли точно в кое фантастико работи? Знаете ли тази инициатива? Не. Но отидохте да направите стачки да ни пазаруваме, защото еди какво си. Защо ни казвате браво за тази инициатива или за хилядите други инициативи през години, които са направили? Някой знае ли тези неща или не? Ето това е идеята, социалната корпоративна отговорност да не бъде нещо, което е по книгите и по документите, да бъде достъпно. Да кажеш, пазарувам този магазин, не защото е на 1 км от мен, а другия 2 км от мен. Пазарувам, защото уважавам неговите социално-корпоративна отговорност, неговите проекти, които прави. И ти да ги знаеш 30 проекта, които прави, които те правят обществото по-добро. И за това да пазаруваш от тях. И ние искаме да поканим тези фирми. Не само тези хранителните вериги, има и много други вериги. Ето, Алекс, разкажи за онази кампания, която на една фирма за петрол, който не доставя петрола. Разкажи тази кампания, която беше много интересна. Да, те мисля, че организираха една известна верига. Как се казва? Шел? Лукойл, мисля, че Шел може да е. Ето виждаш, даже не знаеш кое, но ти направо впечатление, виж колко е лошо да не знаеш, че са направили много. Говориш за знакът. За знакът. Това беше на ОМВ. ОМВ, добре, разкажи. Да. Много силно впечатление ми направи нещо. Всеки ден минаваме покрай хиляди билборди. Аз лично не мога да повторя повече от 2. Обаче една реклама, която ми е останала в съзнанието и наистина я помня месеци наред, е една зебра, която е нарисувана зебра по много прост начин. Отдолу много малко лого на ОМВ, обаче посланието беше много силно. Давай път на зебрата. Нали, тук е малко заигравка с това, че зебрата е животно, да й дадеш път, но всъщност става въпрос да караш безопасно и да спираш на пешеходни пътеки. От една страна има кауза зад тази реклама и тя е стойностна, не е безсмислена, както много други реклами. От друга страна, логото беше толкова малко интересно, обаче колко силно ми влезе в съзнанието и как наистина ми остана отражение и аз тази реклама съм я разказала на поне 30 човека. Да, и затова поздравям само от тази верига. Коя е тази верига? ОМВ, да. Подкрепяме бензиностанцията ОМВ, да. Фирмата, която е създала, е платила рекламата, е поставила кауза за своята реклама. Не купувайте от мен, защото солети са им по 2, кафето ми по 3, сандвичите му по 7, да, и това. А защото ние подкрепяме този проект. Нали, сандвичи са ми много добри, кафе и сандвич са ми на половин цена и кока-колата ти безплатна. Идеята е да правиш всичко в този свят, който правиш, трябва да правиш за обществото. Трябва да имаш проекти за обществото. Затова ние трябва да подкрепяме само тези компании, които правят повече за обществото. И това да бъде истинско състезание. Не трябва да бъде тази
глупост, което не казвай като направиш добро. Казвай като направиш добро. Защо? Защото тези, пак ще използвам глупави думи, в интернет заливат с простотия. И простотията в момента е на показ. И всички знаят Пеню, Меню и не знам кой от Big Brother, Мартин от Еди кое си, от Даниела от не знам къде си, всякакви измислени и геори. Знаят всичките първата, втората и петата инфлуенсърка, не инфлуенсърка, ами онифренска и онифенка ли, каква беше? Онлифенсърка. И знаят всичките измислени герои измислени, известен в това, че е известен. В нищо друго не е известен. Само в това, че е известен, е направил достатъчно простоти на обществото и унищожил обществото своята известност, защото е заринал обществото с простотията си. Трябва да бъдат известни всички фирми, които правят добри неща. Нали? Мисията, каузата на тази фирма. Как го прави? Не става дума да фърлиш една чанта с Но и всички хора, които правят добри неща, трябва да бъдат известни. Да, трябва да правят. Всеки човек може да направи неща, но не е достатъчно да фърлиш една чанта с капачки. Една чанта с капачки и да замърсяваме жълтите павета, не че после не си ги чистите, замърсявате ги с лошо послание. Защо? Може целият свят да му кажем, че ние спасяваме нашите лица с капачки. Извиняй, човек, това е най-лошата рекламна кампания за България, която е съществувала някога и продължава да се съществува и продължава да се дава напредък. Метални сърца, които спасяваме, сакати деца там, какви деца са. Това е несериозно. Не може да използваш по този начин. Човека, който я прави, е перфектен, но стратегията е идиотска. Напълно идиотска. Защо? Защото не можеш да използваш емоцията на човека. Детето, което е зле, давайте да помагаме. Да помагаме. Ма колко да помагаме? Стъща капачки. Бръкни в джоба си. Със сигурност имаш 2, 3, 8, 10 лева. Тези капачки колко струват? 30 стотинки. 30 стотинки. Аз мога 30 стотинки. Браво нас! И аз съм 34 стотинки. Чакайте, бе, хора. Не може да използвате така най-ценното нещо човека да помага. Ако всеки ден бръкнеш от джоба стотинките... Всъщност, горе-долу кампанията така прави, че колкото капачки занесеш, равностойността им е по-малко от горивото, което ще изхъбиш да стигнеш до там. Долу-горе горивото, да платиш на човека, който е събирал да правят неща. Колко малко даряват. Те наистина даряват под 1 лев, а могат наистина да си бръкнат в джоба и да открият повече стотинки в джоба си. Това е просто една кампания, прекопирана от една испанска или едно към едно прекопирана за някаква кампания и ни казали, донесете ни капачки, ще дадем ни пари за детето и копираме и това е единственото, което прави. Трябва да правим много по-стойностни неща. Или равно на 10% от нашите приходи. 1000 лева заплата, 100 лева ги даваш за обществено полезни стойности. 10 000 лева заплата, 1000 лева ги даваш за обществено полезни неща. Книги ли ще издаваш, деца ли ще обучаваш, някакви неща ще правиш. 1 милион печалба, 100 000 ги даваш за обществено полезни неща. За футболен отбор, за музикант, за спортист, за театър, за други неща. Да обучаваш хората. Това е нормално. А не една шепа капачки на жълти павета да се смеят цял свят. Питат ви нали сте толкова бедни? Аз умирам от срам за всички чужденци, които дойдат и видят това нещо и казват, наистина си толкова бедни. Не бе, бедни сме емоционално, ние сме си много богати. Как най-хубавата природа, най-хубавите неща, част от Европа, може за 2 часа отиш къде си в Европа. По-бързо ще стигна до Франция, отколкото да отида до Русия или до Силистра по тези чупените пътища. Социалната корпоративна отговорност не трябва да бъде документ на Европейската комисия, трябва да бъде нещото, по което ти купуваш от дадената фирма. Купувам от тези дрехи, защото те опазват природата и създават работни места и не замърсяват природата. Купувам от този фантастико или метро, който ли си решил, защото те правят тези и тези кампании. Не защото ми 4 стотинки по-ефтино там не знам какво си. Трябва всяко нещо да има кампания, не само самата метро или самия кампания. Всяката стока, която купуваш, трябва да избереш не по цената. Той цената ти е направил добра, ма другия ми даде 10 стотинки по-ефтино. Ма той ми даде 303 еди какво си. Той прави нещо този човек или поне трябва да почне да прави нещо. И така много бързо се оправи обществото. Ако ти само гледаш аз, и какво от това? Подкрепи този човек, който прави добро. Ти направи добро, ти си част от това добро. Добро. Какво значи добро? Помисли си колко повече ще бъдат лоялни клиентите към фирмата, която прави добри неща. Колко повече ще бъдат доволни служителите към фирмата, която прави добри неща за обществото.
колко повече ще бъдат доволни доставчици, че работят за тази фирма, колко повече ще бъдат доволни обществото и ще кажат, тези са хората, които правят нещата. И така обществото и всички стават успешни. Толкова е просто. Толкова е просто. Теория на ограниченията, която ние преподаваме и ние се опитваме да подкрепим нещата, това е основополагащия принцип на тази книга. Мисли като създател и ще конкурираш всички в този свят. Всички. Нелоялната конкуренция. Ще повишиш значително печалбата си. Ще повишиш значително заплата си. Един-два пъти. Нека да кажем заплатата. Ако вземаш 3 бона и успееш по този начин, вземеш 5, това са 2 бона. 2 бона на месец си купуваш от най-скъпия квартал, най-скъпия апартамент, си го изплащаш. Това е само защото да бъдеш добър във фирмата си. Бъди добър и си най-скъпия апартамент. Просто. Много е просто. Благодарим.